Ще победа и мнението ви за матча, пък да чуем. Ами едно посредствено в първо по време за нашия отбор. Не съм доволен от това, което показахме. Докато през второто по време нещата бяха вече коренно различни. Въпреки че така имаме хора, които са с нарушена подготовка, не всички са с еднаква подготовка и се чувстваше това нещо. Освен това имах и доста нови футболисти, които им трябва малко време за адаптация, но като цяло второто по време съм доволен от това, което показах. И смятам, че е заслужено победата. Първото по време Берой започна много силно. Първите 5-7-10 минути, после как си обяснявате този спад? Загубих инициативата в средата на терена най-вече, в контрола на топките. Бързахме с всяко първо подаване да бъде напред, не се получаваше така нашата игра. Освен това и това, което видях на повремето, показателите в отношение на движението бяха доста слаби. Това показва, че не се движахме така, както трябва, докато в второто време нещата вече бяха коренно променени. Искахте и обещахте нов Берой, коренно променен в сравнение с есента. Коя беше най-очевидната според вас разлика от това, което гледахме? Ами може би така по-директния футбол, повече агресията, която се вкараха, особено през второто по време, динамиката, която вкараха футболисти. Смятам, че ако се подготвят всички равномерно, отбор на Берой ще бъде още по-така динамичен, по-агресивен отбор. Колко близо е Берой до вашите виждания? Доста е далече още от това, което аз искам. Видяхте, че ние променихме схемата поради причината, че останахме без външни халфи. Не можахме да вземем външни халфи, такива свободни, които търсихме. А освен това и продадахме и Бригидо, знаете, така че трябваше да смена схемата. Но въпреки това, с наличния потенциал, смятам, че има много по-голяма дълбочина. Видяхте и смените, които направихме, бяха в основата на головите, докато през есента аз нямах нито една смена, просто нямаше какво да направя. Така че смятам, че отбора на нашия отбор ще расте и ще показва още по-добри игри. Споменахте продажбата на Бриджино. Може ли да бъде продаден друг футболист, например Конте или Педро? Възможно е. Това са вече клубни политики. Аз не съм меса, но самият футболист изяви, аз как да го оставя, разбира се, Бриджино, но при положение, че ти дава 4 пъти повече пари, при положение, че 2-3 месеца ти свършат договора, нормално е да го разбира и него. Така че разделихме се с него като приятели. Имаше някой пропуски в защита? Особено на първото по време, единоборството, което допуснем там градата, което се получи, единоборството между наши защитники допусне елементарно така надиграване и позиционирането там грешка, но казвам, това го има в футбол. Просто надявам се да ги изчистим тези грешки за бъдеще. Последното ново попълнение на този етап Функел, до каква степен може да се включи бързо в играта на Берой? Не мога да ви кажа точно, не знам в какво състояние още е така функционално той, но мисля, че с така скоростта, която има, с агресията, която има, смятам, че ще не помогне особено мачовете на чуштера. Благодаря.